Долна Каменица е приятен велосипеден маршрут, който води от Княжевец до два изключителни средновековни паметника на духовното и културното наследство – църквата Пресвета Богородица и манастира Света Троица в село Долна Каменица. Цялото трасе следва Юровело 13, което означава добра сигнализация, качествен асфалт и леко каране през живописните райони на източна Сърбия. Църквата Пресвета Богородица датира от 14 век и е една от най-значимите средновековни сакрални сгради в тази част на Сърбия. Църквата е известна и със своите ценни стенописи, които представляват важна част от културното наследство на района. Манастирът Света Троица се намира в живописна природна среда в подножието на Стара планина. Това не е просто велосипеден маршрут, това е пътуване през вековете на сръбската духовност, архитектура и традиция.